Здравейте, аз съм Кесара БГ, днес ще играем Minecraft Legend. Значи в сервера има Survival, Games, Skyblock, PvP, Jail и Kit PvP. Значи ето това е неговото IP. Значи ще прекъсна клипчето, за да мога да се логна. Здравейте, отново се обърнахме. Ще спра звука на играта. Ето така изглеждам аз. Ще има в описанието, ще пише моето име на Minecraft. Също така ще снимам и други игри. Днес в Tool Legends ще играем на Game. Аз няма да ви пусне тук. Сега ще ви покажа вас къде ще пусне, ако не сте влизали в сервера. Това ще ви пусне ето тук. И ако нямате часовник, както виждате, и аз в момента нямам, трябва да цъкнете една. Имам такива табелки. Натиснете да получиш Games меню. Цъкате, няма значение коя ще и ето имате часовник. После цъкате дясно копче на мишката и ви се показва Games менюто. Аз днес ще снимам на X-Run. Ето тук. И ще играем X-Run X-Speed. Ето това е. Значи тук само вървите. Трябва да не се удрете. Ето, паднах. Тук вървите без да скачате, трябва да не се удрете в нещата да падате. Още не съм паднал. Скоро тук ще... Ето, паднах хубаво. По-късно може да кача клипче на Need for Speed Most Wanted или на Counter-Strike. Ето отново паднах. На Minecraft на Tool Legends ще снимам също така и на Games, но не само на X-Run. Ще снимам на други игри. Това много. Някои са заключени. Толкова остатък. Общо взето виждате какво трябва да се прави на X-Run. Има също така X-Run, не знам, нещо ми ладно. Има също така X-Run Jungle. Ето паднах. Общо взето видяхте какво трябва да се прави в тази игра. Ами това беше от мен за сега. YouTube, аз съм Кесара БГ. Ако клипчето ви е харесал, харесайте го. Ще качвам други клипчета. Виждане и до нови